Ако тая кола е махнат и Гошо се точи там на бордира, ще издърпа назаде. Benim kulağım yolun düşmesinde. Шахтата, прошло, прести шахта каква е. Еми, може да си представиш каква е шахтата. Такъв цирк не бях виждал до сега. Говори. Говори високо. Това е архитекта, говори. Сбърсо го повтори. Само в град Куклен може да го видиш. Той аз може да стане един инженер да бъде майка. Ама няма как да издърпа. Ние това няма да ръчи. Тапко викам, внимай, двойки, тя че ми чупи тук всичко, майна. За малко да падне долу. Гошо, едната кола едва ми изкарахме. Виж какво стана едната кола. Рончо, четворка ще си вземат. Всичката работа такава. Те ще тръгнах в корто, оправих всичко. Какво се ще дойде с лагера? Това е въжето дърпани. Новия, дето не ми го дават отдолу, ще го взема от тука. От пътя. Може да си представиш за какво говорим. Представи си цялата кола. Другата едва ми изкарахме.